И така, както разбрахте в началото на предаването ни, в Вълчик сме, там е репортера ни Ваня и сега ще си поговорим за нещо, което преди няколко месеца говорихме. Наши ветроходци заминаха на една трансатлантическа регата. Нямам търпение да ми разкажат сега малко повече какво, как е минало. Знам само, че се представили много добре. Може би всички, които се интересуват, знаят за това. Но сега ще научим повече подробности. Ванче, обаче ти изчезна някъде. Да не влязохте вярно с оператора да плувате. Не, аз съм в една лодка, в треньорската лодка към морски клуб Балчик. Заедно с мен са Стоян Георгиев, който е председател на клуба, и Александър Славчев, който е активен състезател и треньор на малките деца зад нас, които виждаме най-усърдните от тях вече се упражняват и се учат на ветроходство. Кажете ми, има ли голям интерес към този интересен спорт? Ами в нашия град има значително голям интерес, понеже ние предлагаме и осигуряваме на децата безплатно шанс да спортуват безплатно. Спорта по принцип е много скъп. И екипировката, и лодките, и платна, абсолютно всичко свързано с спорта е изключително скъпо. А възрастта е добре да се започне с този спорт? Ами, по принцип е най-добре възможно в най-ранна възраст да се започне. От 6-7 годишни не е проблем децата да започнат да се занимават с ветроходство. Ванче, как хубаво си говорихте в лодката и как хубаво се чува, просто не мога да повярвам, трябваше да направите още едно-две кръгчета. Гала малко по-късно ще замина с една доста по-голяма яхта, така че и сама ще видиш. Да, така е. Да. Сега дори ти предлагам да отидем да я разгледаме, да се качим на твоята яхта. Да кажем, че това не е Blue Magic, която вече сме разглеждали. Това е друга яхта. Разкажи ни малко повече за нея. Успех на децата с този спорт, това само е да кажа в Балчик, защото това, което чух и че има желание и деца, които да избират този спорт, прекрасно е това, за да можем ето такива награди, за каквито сега ще разкажем, да печелят утре порасналите ни ветроходци. Александър, благодаря ти на тебе за участието и за това, че ме придвижи до пристанището. А сега с тебе да се отправим към яхтата. Разкажи ни малко повече за нея. Това е яхта, казва се Калиакрия и ще бъде сега 10-ия сезон. Това е по-скоро круизна яхта, с която е възможно да се участва по състезания. Ние го правим, но в туристически клас. И смея да твърдя, че се представяме доста успешно. Както предното включване казах, че подготовката ни претендираме, че е на ниво, както сами и резултатите говорят за това. Заповядайте. Благодаря. Ех, Ванче, искрено ти завиждам. Наистина го казвам. Така ми се иска да съм там, да помириша въздуха, да усетя морето. Ти пък и на яхта се качи, на някой просто им върви. Така е, Гала. Благодаря ти за възможността. Благодаря и на Стоян. Много е приятно тук. Искам и се да я разгледаме и отвътре. Заповядайте, да. Ванче, аз доколкото знам, на яхта се качва без обувки човек, но ти имаш специално позволение явно да правиш каквото си поискаш там. Да, с Стоян сме се разбрали, имаме си оговорки, така че не се притеснявай за това. Стояне, виждаш ли, ако беше поканил мен, щях да се събуя и да ходя босе на яхта. Е малко по-комфортно от Blue Magic. Предлага малко повече комфорт. Две самостоятелни бани, три каюти. Кают компанията също може да се превърне в разкошна спалня. Кухня, хладилник. Всички удобства като една вила на вода. Вила, която пак ще потвърдя, че е доста мореходна. Може да се ходи навсякъде с тази лодка. Както и ние го правим. Всъщност това е една от най-плаващите лодки в нашето Черно море, защото всяка година ходим до Егейско море, връщаме се. Вече спрях да броя колко пъти съм минал през Босфора и Дарданелите. Много е готино. Това си изглежда луксозно, абсолютно комфортно, доста, удобно. Доста луксозно, Гала. А освен това ми се струва, че и доста хора може да побере, поне шестима в каютите, а ти казваш, че и тук може да се спи. Аз предпочитам, когато сме повечко хора, приятели, гости, да обитавам така наречената кают компания, защото е по-просторно и виждам всичко каквото се случва. Капитан на една лодка не трябва да пропуска нищо, дори и от забавната част. Точно така.
показва ни апаратура. Аз мисля, Гала, да му дойдем на гости през лятото, всички репортерки, ти, редакторките, ще успееш ли да ни настаниш всички? Ами на няколко пъти може би да. Супер! Дай да разказваме малко сега за това, което се случи при участието ви в трансатлантическата регата. Иначе камерата ни показва много наистина хубави местенца в тази яхта. На мен ми изглеждат през камерата и просторни. Предполагам, че не е съвсем така, но абсолютно комфортно изглежда всичко. Искам само да спомена, че лодката всъщност, когато предлага достатъчно сигурност, тя е връзката между човека и природата. И нали, хубаво е да имаш повече удобства, но изживяванията, които човек преживява на една лодка, са повече свързани с приятната компания, неговото настроение и, разбира се, не на последно място, времето и как ще го посрещне морето. Да. Да. Сега ти предлагам да излезем отвън на Слънчице и да ми разкажеш малко по-подробно как премина регатата АРК. Ти ми каза, че така се нарича, макар че съкращението е ARC. Вие се класирахте на четвърто място. Поздравления, наистина страхотен резултат. Това си е благодаря, благодаря наистина за нас, не само като клуб, а въобще за българското ветроходство. Това е един успех. Защото в нашата дивизия съперниците бяха с доста по-голям опит от нашия. Първия, който се класира на първо място, печели тази регата за 8-ми пореден път. На второ място, който беше лодката, имат... Само по себе си прекосяването на океана е изпитание, както за човешката физика, така и за човешката психика. Ние го правим за първи път. И наистина това считаме, че беше успех за нас. Това класиране имам предвид. Времето беше ли на ваша страна? Какви бяха метеорологичните условия? На ветроходен език казано, времето беше много тънко. Тоест, с променливи климатични условия. Първите дни беше в ниско атмосферно. Колко дни беше общо? 19 дни, 20 дни, 19 дни, 11 часа и 56 минути не е резултата. Да. Първите няколко дни наистина не спря да вали в зона с ниско атмосферно налягане, но с сравнително добри ветрове, които в началото на дистанцията ни изпратиха на първо място в класирането. Само да кажа на зрителите, че виждаме кадри в момента от това ваше пътуване, което имаме и... Яхтата как се движи? Тук ми изглежда, че имате много добър вятър, това, което виждаме. Не знам дали е така. Стояне течва много добре, но Гала казва, че виждаме кадри. И на нея и се струва, че доста добър вятър всъщност е имало. Ами да, в началото имаше много хубав вятър, но в последствие попаднахме в едно безветрие, което продължи 3 дни. Чисто за нашата статистика ще кажа, че в най-добрите ни моменти за 24 часа имахме 192 мили проплаване за денонощието, а пък в най-слабото време беше 30 мили. Може сами да си направите и зрителите да направят съпоставка колко по-бавно сме се движили тогава, когато нямаше достатъчно вятър. И наистина, докато попаднем в пасатните ветрове, което се случи някъде в средата на дистанцията, си беше направо мъка. Безветрия, насрещни ветрове, силни шквалове. Имаше наистина така моменти, в които единствено ни окуражаваше това, че се движим добре и удържаме така позицията, която имаме спрямо останалите съперници. Ние постоянно получавахме информация къде точно се намираме, къде са нашите съперници, с какъв курс, с каква скорост се придвижват. И реално състезанието беше интересно за нас през цялото време, 24 часа в денонощието. Да кажем, че вие трябвало да проплавате 2700 мили, нали така, от Лас Палмас до Родни Бей. Да, 2000... За 19 дни сте успели. 2700 мили. По принцип, ако нямаше безветрие, трябваше да го направим за около 16-17 дни. Но така или иначе, безветрието беше за абсолютно всички. И поради тази причина и
се забави цялата дивизия като цяло. А победителите за колко са успели, Иванче? Беше за малко по-малко време. Но... Победителите за колко успяха да го вземат? Първите пет лодки буквално финиширахме в рамките на едно денонощие. Наистина беше много голяма конкуренцията и до последно не се знаеше, говоря конкретно за нашата дивизия, а пък една от най-бързите лодки в света, всъщност може би най-бързата лодка, го направи за 8 дни, но това вече е за съвсем друг вид лодка, за съвсем друго. Те поставиха рекорд, направиха го за по-малко от 8 дни. Но в нашата дивизия така стояха нещата, беше много оспорвано, конкуренцията беше много голяма. И слава Богу, че успяхме да се класираме на това, смея да твърдя, престижно място. Прекрасно, Иван, че виждаме финала, само да кажа в този момент. Екипажа, си спомням, че ни разказваш, Стоян, че само 4 души. Как са си разпределили задачите по време на плаването? Това беше наистина един от така моментите, в който изпитанието на нашата воля и характер трябваше да... изпитание за нашата воля и характер трябваше и физически да покажем, че удържаме. Карахме по 2 души, като взаимно заменяемо се сменяхме позициите. Докато единия управлява лодката, другия управлява въжетата. И 2 души почиват. Но когато се прави маневра, това се случва много често, целият екипаж излиза на палубата за смяна на платна, за промяна в курса и по принцип доста време прикарвахме заедно в кокпита. Времето за почивка беше сравнително скъдно, когато духаше вятър. В безветрието просто нямаше какво друго да се прави, освен да се почива. Да. На мен ми е интересно за малко повече за живота на яхтата. Как се къпехте? Предполагам, че не е много приятно само с морска вода. Храната стигна ли ви или пък карахте на добавки? Лимитирано беше. Наистина много консервативно подходихме по отношение на разхода ни на прясна вода, на сладка вода, защото запасите ни бяха само 240 литра, 2 резервуара по 120 литра. И на практика използвахме водата много консервативно, като се къпехме с морска вода, само плакнахме солта с сладка и разбира се, когато природата дадеше хубав дъжд, можеше да се изкъпи човек на дъжда. Беше времето топло. Да. Топло, приятно. Да, от време на време минаваха дъждове такива шквалове, които ни освежаваха даже. Идваха с хубав вятър. Приятно беше. А пък по отношение на храната, първата седмица имахме пресни плодове и зеленчуци. После, благодарение на това, че е топло времето, наистина по-бързо минава тяхната трайност. И преминахме на варива, консерви. Абе, скучно беше изхранването, нямаше голямо разнообразие. Имаше ли риба в менюто ви? Имаше ли време за риболов? Аз, както вече казах, ние бяхме на състезание, но нямаше как да пропуснем никул ден да не си хваним риба. Имаше наистина различни възможности, но използвахме точно на никул ден, когато и предния ден, всъщност на 5-ти, решихме да пуснем въдицата зад лодката и буквално за половин час си хванахме една много хубава риба, която ядохме 2 дни. И на никул ден и предния ден още прясна съвсем разнообрази менюто ни. И когато бяхме в безветрието, 3 риби, доста така любопитни, дойдоха и те също спомогнаха за разнообразяване на нашото меню. Хванахме ги доста бързичко. Обаче, освен тези 3 риби, знам, че сте видели и китове и много интересни форми на живот в океана. Разкажи ни малко повече за тях. Ами, много интересно беше нощно време, когато няма луна и лодката се движи, как фосфорицира планктона. Той на практика едни като взривови се виждат под водата, така с от светещи не точно вълни, а такива образования. И лодката, където оставя дира за себе си, доста дълго се вижда как свети. Доста летящи риби, даже нощно време се е случвало да се качат, буквално дали привлече светлината или от самата лодка,
Литейки се качват на палубата. Странно, през деня не се качват, нощно време падат на палубата директно летящи риби. И китовите наистина бяха нещо много впечатляващо. Просто то беше в моменти, когато беше много слаб вятъра и ние застигнахме стадо спящи китове, които се разбудиха и така се раздвижиха от нашето присъствие. Нарушихме им съня. Слава Богу, не бяха толкова близо, че да не нанесат някакви повреди. Това щях да те питам, Стояна, случай... не е ли опасно? Китове съвсем близо, яхтата не е огромна. Има познати случаи, и то точно с спящи китове. Когато те не спят, когато лодката се движи и те плуват покрай нея, те са си животни и се пазят. Но ако летиш върху спящи китове, те могат да се разбудят. И има историята, наистина, има отбелязани случаи, когато има лодки с нанесени повреди именно в подобни случаи. Опасно е, да, не бих казал, че е безопасно. Малко е така вълнуващо, би го нарекал. То сигурно всичко е вълнуващо в океана по време на това плаване, всичко, което ви се е случило, въпреки че вие всички сте с опит. Някакви изводи направили си, научили нещо ново от това пътуване? Ами да, разбира се, като за първо прекусяване човек си прави после равносметка и си прави някои изводи. Аз това, което си направих като извод за себе си, че наистина в океана, колкото е огромен, толкова са бавни процесите. Метеорологичните имам предвид. Като спре вятъра, наистина нищо не помръдва. Като духне, духа с дни без едно и също. Като почне да вали, все едно, че се е отворило небето и се излива всичката възможна вода. Иначе като състояние така на духа и на екипажа, аз смея да твърдя, че едно такова плаване затвърждава и укрепва дружбата между хората. Аз мисля, че с екипажа затвърдихме нашето приятелство и така поддържаме си връзки и контакти. Разбира се, планираме и други плавания. Тъй като сами избирате маршрута си, доколкото разбрах в тази регата, сега ако трябва, би ли избрал друг маршрут? Би ли избрал друг маршрут, тъй като сами избирате маршрута си в тази регата, пита Гала? Не. Ако отново тръгнем да се състезаваме, ние избрахме маршрута в началото с ниско атмосферно налягане. Може би на четвъртия, петия ден трябваше малко да държим по-северно, но следвахме една логика, която наистина има тук в нашите морета, но в океана е по-различно. Ние следвахме логиката, че колкото и да е слаб вятъра, се ще подухва от някъде. А на практика влязахме в такова безветрие, което наистина нямаше никакъв полъх. И това ни върна малко в класирането, но впоследствие успяхме да наваксаме изгубените позиции и да се класираме, както вече знаете, на четвърто място. Вие имате обаче едно друго голямо постижение. Разбрах, че екипажът е взел участие в една от най-популярните карибски регати. На кое място се класирахте там? Там нашите момчета с шкипера Никола Попов се класираха на трето място и това наистина е един много значителен успех. Това показва, че наистина няма случайни неща. Както вече бях споменал, мисля, че подготовката ни беше на добро ниво. Тази регата участва 60 лодки. Тя е с дистанция от 600 морски мили в източните Карибски острови. И участват доста подготвени и предимно професионални екипажи. Нашите момчета се класираха в класа си на трето място в конкуренция с още 10 лодки, общо 10 лодки в класа. Което, пак казвам, това доказва още веднъж, че нашето класиране на АРК не е било случайно. И екипажът ни е добър, лодката ни е добра и така много се гордеем с тяхния успех. Това всъщност е успех за България като във ветроходния спорт. Ох, дано да имаме още много такива успехи. Да. Сега ще ми разкажеш и за състезанието, което предстои да организирате в Черно море. Само да погледнем оператора, да ни покаже. Много е хубаво около вас, бе Ванче. Гала, докато ни разказва, се приготвяме и за отплаване, но кажи ни какво подготвяте. Нашия клуб
Организира регати от вече, тази ще бъде 9-та година, съвместно с два румънски клуба, ще бъде за трети път. Регата Добруджа Къп, така я кръстихме с румънските клубове, защото това, което ни обединява, е, ние живеем в Южна Добруджа, те живеят в Северна Добруджа и общото име, което като местност обитаваме, решихме така да се казва мероприятието. Миналата година беше най-голямото ветроходно събитие за Черно море. И в той ред на мисли, вече сме в разговори с партньорите ни от Румъния. Уверяваме се и ние сме убедени, че ще се повтори като събитие, като мащабност. Миналата година бяха 62 лодки с около 500 души екипажи. Тази година няма да са по-малко. Имаме уверенията за това. Само да отвържа. Я да видя сега, Ванче, оператора да ни покаже какво първо се отвръзва, котва ли се вдига, какво се прави преди да не ми хукнете сега някъде из морето без да видя. Стоян отиде да отвърже въжето и мисля, че сега, когато се върне на яхтата, ти вече сме съвсем готови да потегляме, нали така? Да. Остава още едно въже от другата страна. Няма котви, няма такива неща. Така ли, Иван, че ти не разбра ли нещо? Отговаряй ми ти. Котва има ли? Ами, не, струва ми се, че няма котва, но все пак да го попитам, нямаме котва, нали? Само на въжета се държи ветроходната лодка. Точно така, Гала. Едно от най-модерните в страната. Стоян добавя, че Балчишкото пристанище е едно от най-модерните в страната. Добре. Така значи че разчитаме. На световно ниво с тия понтони. Това е. Я да видя сега, Ванче, разказвай какво правите, да, оттам да, се управлява. Аз мога ли по някакъв начин да помагам? Не, дей, моля те. За сега все още не. Добре. Да, правилно. Като гледам как са нещата, вие сега се движите с мотор, Ванче, от това, което виждам. Хукна, никакъв вятър не ви трябва. Да, с мотор се движим в момента, тъй като няма вятър днес. А той да има, вратата ще ги отвори да яме. Няма вятър, в пристанището маневрите се правят само на мотор. Да. И докато се излезе от пристанището, тогава се спускат. С този размер лодки трябва да са оборудвани с двигател, за да не са опасни за останалите. Mm-hmm. О, искам да си говорим да вие докъде ще ви чуваме, Ванче. Така, сега на къде се отправяте? На къде се отправяме сега? Еми към изхода. Към изхода на пристанището. След като се отделим от Кея, нямаме повече работа в пристанището. Когато се минава към безкрая. Когато се минава безкрайно в чужди води, Ванче, какво, как искат разрешение, как сигнализират, какво се прави, че ми стана интересно? Да, сега, ако разкажи ни, когато някъде преминаваме в чужди води, по какъв начин се иска разрешение, как се сигнализира? Отговор. Отговор на този въпрос няма да получим днес, но надявам се скоро все пак ще разберем за всички, които се интересуват. Веднага след рекламата обаче имаме много интересни срещи на кафе. Ани, репортера ни е подготвила нещо любопитно. Готова ли си? Идвай, а след това е едни изпълнения в стил бурлеска. Една изключително ексцентрична жена с прекрасния и син ще бъдат при нас.